Гледате ли специално студио? Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Стоил Стоилов, изборен експерт, бив член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. И сега ние с него вече правихме една част на предаването, в което говорихме за митове и легенди за машини и бюлетини и стигнахме до това как може да се изчисти изборния процес. Дадохте ми пример колко са усложнени протоколите в България. Изборните протоколи, колко е осложнен на броя на гласуване, т.е. начин на гласуване и на отчитане на гласовете. Как може да се опрости това нещо от една страна, от втора страна да се намали възможността за фалшификации? Независимо дали е с машини или е с бюлетини. Единият начин е сериозно, достатъчно продължително обучение на секционните избирателни комисии. В България обучението трае 2 часа. Два. От които единият час е за полицая, пожарникаря, заместник кмета, който обяснява за сандвичите, за водата, кога ще разкарат материалите и така нататък. И специфичното обучение за работа на секционната избирателна комисия трае 1 час. Плюс-минус 15 минути. Виждал съм такива 5 обучения в София. Вторият начин, това е да се вкарат независими хора в избирателните комисии и да се въведе образователен ценз. Значи не може да се член на избирателна комисия с основно образование. За да не се чудим защо не могат да събират двуцифрени и трицифрени числа и протоколите са омазани. Второ и трето може би да се въведе постоянен одит след изборите, там където има тесни места, както стана дума в предната част, да се провери на какво се дължи това нещо. Ама това означава да има някаква постоянна изборна администрация. Тя е постоянна. Централната избирателна комисия са 15 и сега искат да станат 25. 22, ма да. 25 искат да станат. 25, добре. Трябва да са 5 или 7, но да има повече администратори и тия 5 или 7 да вършат тази работа за изчистване постоянно на изборния процес, а не да гласуват блоково по някакви предложения и викат, да бе, прав си, ама това няма да го приемем. Както стана с исканията за одит на бюлетините, при това за парламенти и за общински съвети, които не съществуват вече в правния мир. Нещо като археологически разкопки да се направят и това отказват. Другото нещо, което трябва да се направи според мен, и тук ще влеза малко в числа, в България критерия за участие в избори е много нисък. 2500 подписа и си в бюлетината. Затова има партия Нация. Тя е дала 2500 подписа, ама е събрала 897 гласа. Обаче е дала на някоя медия или на няколко 39 916,80 лв. От медийни пакети. Хайде да увеличим медийните пакети с 50%. Ти се каниш да управляваш държава. Държава, не е ТКС. Така, добре, разбрах. Повече подписи. Повече подписи, по-голямо финансово участие, за да не се получава така, че тези партии всъщност обират разочарованата периферия на останалите партии и аз ги смятах за тази година, за последните избори. Ако приемем, че тези мандати биха били плаващи и подсилят първата партия, те са 22 мандата. Тоест, ако смениме... Чакайте малко сега. Цената на един глас... Този тип, гласуваме за партия, която не е влязла в парламента, независимо дали наистина някаква партия, която е събрала там няколко стотин гласа, той имаше партии, които няколко десетки бяха събирали, или е партия, която, да кажем, е взела процент, 2, 3, 4 почти. Те не влизат в разпределение. Не влизат в разпределение, т.е. тя основната партия нищо не губи. Или не основните. Да, обаче гласовете, които са подадени за цялата тази група партии, в момента не влизат в определението на цената на мандат. Ето, смисъл? В смисъл, тези гласове остават кухи, неизползвани гласове. Цената на мандата и разпределението на мандатите между партии се определя само от сбора на гласовете, които са подадени за партии над 4%. И какво от това? Как променя това изборния резултат? То не го променя. В този вид не го променя. Но ако ние продължим с тази система, пропорционална с единична доброволна преференция, да се въртим,
няма... ще правим едно и също упражнение още няколко пъти. Както им беше на последните три избора. Добре. Сега, той имаше едни радикали, които радикално искаха да сменят изборната система. Та наистина ще да предизвикат мощен труз в цялата политическа система. Те бяха големи революционери, патриоти, с Е, патриоти. Има такъв народ на Слави Трифонов. Да, да, знам какво имат преди. Аз не съм привърженик на изцяло мажоритарната система. Да, хубаво. Но това наистина ще е някаква промяна. Само, че те обявиха, че влизат заради това в парламента, защото нали, по тяхна идея се прави референдум и отказаха да го направят. Това е първата партия, между другото, даже продължаваме промяната в сравнение с тях са пример за принципност в действията си. Извинявам се, че давам политически оценки, но това е първата единствена партия до сега, която в момента, в който влезе в парламента, се отказва от смисъла на съществуването си. А смисъл за нейното съществуване беше да въведе мажоритарния вод. Както и да е. Още нещо да ви спомена, понеже пред очите ми имаме една табличка и ще я забравя. Добре. Всички в момента реват, че секционните избирателни комисии работят 13 часа и после са много уморени и не могат да смятат. Сега няма да ви давам пример от други страни, но ще задам въпроса защо всички избирателни комисии работят по 13 часа. Защо? Ами не знам. В Кения работят от 6 часа сутринта до 5 часа след обед. В избирателни секции, където са регистрирани 700 души. И наистина в практиката на изборите се предполага, че в рамките на 8 часа 700 души могат да гласуват. Е, може би идеята е хора, които са на работа, да могат след работа... Не, това е събота и неделя. Това е въпрос за хора, които са на работа. Средният брой гласували на изборите в 2017 година в секциите, в които има между 600 и 700 регистрирани избиратели, те са 2034 секции. Средният брой гласували е 344 човека. Тоест, ние можем съвсем нормално да приключваме изборния ден в 4 часа следобед. Или в 5, айде. Малките секции, това, което сега е предложено в парламента, малките секции могат да приключват даже един час по-рано. Да се облепят урните с всякакви лепенки, който не го мързи, и да отидат в преброителен център. Тогава брокерите на гласове, за които толкова говорим, че купуват, снимат и така нататък, ще загубят връзката между малкото село, примерно Пържиграх, и гласовете, които те там са договорили. Това се отнася също и за кметските наместници и кметовете. Това са хората, които гледат и знаят дали вие сте гласували или не. Това е сега голямата битка за овладяване на местната власт, защото в местната власт кметовете и кметските наместници, благодарение на своя естествен или изкуствен авторитет в местните общности, те насочват гласове после на парламентарните избори към определени партии. Това нещо го има по света. Преброителните центрове лесно става. Един преброителен център, в зависимост от колко е, може да обслужи 15-20 секции. Няма ли да доведе до сценки като в Арена Армеец? Не, напротив, това са други хора, които партиите даже не знаят. Това са други хора, назначени от по-висшата изборна администрация. Вие не ги знаете кои са. Просто те вземат урната, отварят я. Първото нещо, което правят е да отделят действителните от недействителни гласове, след това ги смесват в един кашон и започват да броят всички села, да речем, в Трънска община. Те са там около 2000 гласа. Аз си представя какъв бой ще настане пък тогава, как са добавени допълнителни бюлетини, как се купуват. По време на партизанското движение... Вътре има диверсанти вътре в тези преброителни центрове. Не. Те са или, как беше модерно да се обиждат, герберасти, или пък са соросоиди, или именно, пък са някакви други и така. Господин Иванов, или комуняги. Нали, това тези... не го казвам аз, това са обидите, които се разменят помежду. Именно в тези преброителни центрове се реализира нещо като вашето студио. Тук е голямата маса, на която десетина момчета и момичета ще броят, а там, където са мониторите, седят застъпниците на политическите партии. Хора не са предложени от партиите. Тия хора са избрани, примерно, банкови служителки. Така, добре. Тоест, има
много начини и методи, по които да се усъвършенства от една страна гласуването с бюлетина, от втора страна да се направи значително по-малка възможността за контролиран вот или за фалшификация на бюлетина. Напълно съм съгласен. Така, а как гледате на тази идея? И аз наистина се питах, защо когато въвеждаха машините, не въведоха друг тип машини? Ако в целта е премахването на тъмната стаечка, нали, и за да не може да снимаш и прочее, макар че ви обясних, че това снимане нищо не гарантира на купувача на гласове, и премахване на валидните бюлетини. Когато се на машината, е на тая машинка, която виждат нашите зрители, на тъчскрина, ти се отбелязваш. Ако сбъркаш и отбележиш две партии, вместо партия и преференция, машината ще върне. Нали така? Да, така е. Така, попълваш си бюлетината, точно по начина, по който обяснявахте в първата част на това предаване. Попълваш си бюлетината на машина, машината те връща, ако някъде бъркаш. Попълваш си всичко коректно. Машината след това разпечатва бюлетина. Одна защитена хартия със съответния знак, те после избирателът, ако се слага подписи и печат, разпечатва бюлетина. Ти се преглеждаш пак. Аз за това ли гласувах, за това. Аха, добре. Сгъвам на бюрото на избирателната комисия. Чат, печатите, че. Нали, това е. Пускам в урната. И пак се брои ръчно. Но машината също издава контролен протокол. Толкова гласа, толкова са гласували за този и за този. Те броят ръчно и сверяват. Двоен контрол имаш. Като, между другото, така гласуват в Брюксел. Като ни обясняха, че в машини, с машини гласуват. Те така гласуват. Сверяваш, нали? Въжи ръчното преброяване обаче. От машината служи за контрол само ако са сбъркали комисия, да кажа, ей, тук нещо, дай да проверим пак. Сега, господин Иванов, сигурно има много технологични варианти. Не бе, аз питам, да се... защо не въведоха това, ако искат машини, за да е по-сигурно уж? Има ли са някакви съображения? Тогава вече става невъзможно някой с флашка или по какъвто да е друг начин. Логистите на този тип машини са оказали по-силни. Аз ще ви покажа нещо, няма да го показвам на зрителите, що е малко политически некоректно. Това е печатчето, което се използваше 2008 година, когато в Непал маоистите спечелиха властта и после събориха царщината. Mm-hmm. Непал до тогава беше монархия. Стана република. Това нещо седеше вързано на едно канапче, зад един параван 50 на 50 сантиметра, топи се в тампон за печат и се поставя в квадратчето на избраната партия. Останалата бюлетина цялата да е нацапана, с пръстови отпечатъци, чавки, хихчета, каквото искате, цялата да е, ако е ясен избора на избирателя с свастика. Но в Непал знаете, че свастиката е на съвсем друго значение. Те е много преди Хитлер. Ясно, точно знаем така. Какво е свастика. Същото може да стане... Аз не предлагам точно печатче за България, но българското трактуване на действителността на гласа е изключително стеснено. Хикса трябва да е син, или чавката не трябва да излезе от квадратчето. Това защото да не си по този начин да не си подсказвали кой е купения глас. Да, горната махала с точка, долната махала с чертички ще гласува. Нали? Так, също така градски легенди. Не го ли правят този номер с преференциите, впрочем? Правят го този номер с преференциите. Горната махала 1, 2, 3, долната 4, 5, 6. Ето ви да видите как свободно се тълкува валидността на гласа в една друга държава. Може да заградите цялата партия. Може, ако чавката ви е започнала в избраното квадратче, опашката на чавката може да напусне квадратчето, че даже и да влезе в следващото квадратче. Трябваше да ги изпратите по-рано тези картинки, за да можем, нали, колегите чакат да ги показват покупен. Но така е, да, вижда се. Аз поне го виждам ясно. Няма никакво ограничение, че чавката е малко излязла. Важното е, че ъгълчето е в правилното квадратче. Е, да. А че науката в тази част препоръчва да се прилага така нареченото разширително тълкуване на действителността на гласа. Тоест, всеки знак, както и да е поставен, с изключение, разбира се, на подписи, имена и други, които идентифицират избирателя, да се счита за действителен глас. Та е добре. И в крайна сметка, вашия извод. Сега ще се позволя
Но лично не е да изкажа. Аз често казвам, не вярвах особено, че се правят някакви сериозни машинации с машините. Те теоретично са възможни, никак не са лесни, но теоретично са възможни. Нали така? Да, да. Възможно е, и то е възможно в голям мащаб да се направи. Но трудно, но може. Сега, както самия господин Божаров е казал, впрочем, признал. Обаче, като виждам тази истерия сега, която е, непременно да остане само машинно гласуване, често казано, сами аз, който бях на противоположното мнение, започвам да си мисля, абе, те май крадоха гласове с тези машини. Не бе, сериозно, да, да, тази истерия... Се, създава се. Хайде да поговорим за доверието в изборния процес и да приключим с това. Ами, за съжаление, голяма драма е този дебат за машини или хартия и той срути доверието. Аз лично се учудвам защо тези партии, които вие наричате умни, красиви и така нататък, се вгризаха в този дебат с такава страст, защото при ниско доверие ми се струва, че те ще пострадат най-много. Значи, старите партии, примерно БСП. БСП разчита тежко на пенсионерски носталгичен вод. Няма какво да се заблуждаваме. И тя ще си го получи. Колко души ще влязат, ще влязат. На този твърд електорат. Така, ясно. ДПС си има твърд етнически електорат, каквото може да ушушка в ромските общности, в някои други места, няма да пропусне. ДПС е една от най-професионално организирана, може би най-професионално организираната партия и дисциплинирана. ГЕРБ, каквото могат да ангажират с богатата клиентела, пътищари, пътни строители, фирми и така нататък, ще го направят и те имат сериозна клиентела сред администрацията. Просто, нали, сме наясно сега, че човек не свирите си трудовата книжка. А и те също си имат твърдо ядро привърженици, които също не са никак малко. Това в смисъл, те не са милиони, но вероятно една трета от гласовете им са такива. Това имам предвид. При това те за тези години успяха да изградят партийна администрация, така, и активисти по места. Но в крайна сметка това е работата на една партия. Не може да сте приятелска групичка. Вие подозирате, че Продължаваме промяната и евентуално Демократична България ще се изпатят от сриването на доверието. Аз мисля, че ще се изпатят от сриването на доверието. Защото тези политически проекти, които... Ай, Демократична България не толкова, но Продължаваме промяната и сега този, как се казваше, Възхода на господин Янев. Така, да. Янев на Радев. Така, тия политически проекти някак се пръкват от нищото. Ние не знаем кого представляват като социална или икономическа база и постигат резултати с маркетингови похвати. Похвати, с които ни продават, да речем, новия Мобифон. Така. За съжаление. Стоил Стоилов, изборен експерт, участвал в различно качество в изборите в много страни. Между другото, сега май за Африка ще кандидатствате, нали? Да видим. Добре, да достане. Бив член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Много благодаря за този разговор. Аз не знам, уважаеми зрители, колко ви стана ясно на вас. Това, което поле се надявам да стана безкрайно ясно от този разговор е, че технологията на изборите и митовите легенди за машините и бюлетините са така много разцъфтели, обаче фактите всъщност са много различни и изискват наистина едно професионално отношение, а не това, което наблюдаваме по медиите или пък тръшкането в парламент. Във всеки случай, нито машините сами по себе си, нито бюлетините сами по себе си могат да дигнат изборните резултати, доверието в изборите и да направят тези избори честни. Хората ги правят. Благодаря ви, че не гледахте. Благодаря, господин Стоилов. И аз ви благодаря за поканата.